Добро утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0 в сряда, а датата е 4 октомври. Времето ще бъде малко по-топло днес, както и през следващите дни се очаква затопляне, разбира се, само през деня. Минималните температури остават ниски. Рязко застудяване обаче ни очаква през следващата седмица. Нормална прогноза и естествен процес, както се пее в една песен. А ние трябва да се настроим за това, че зимата идва. Тази сутрин чух за първи път реклама за коледните празници. Признавам си, леко тръпки ме побиха от това. Никак не ми се иска лятото да си заминава. Винаги е толкова хубаво и толкова кратко, но така или иначе да. Време е да погледнем към коледа и към празниците тогава. За сега към есените литературни празници поглеждаме гости Роза Боянова и Иван Сух Иванов по повод старта на есени литературни празници 2017, който беше даден в дума на писателя. Събраха се много писатели от Бургас, гости и също така лично кметът Димитър Николов уважи откриването на есените литературни празници. Как ще протекат те в рамките на около 20-на дни? Какви ще бъдат най-интересните гости и акценти тази година? Ще разберем от гостите ни в студио. Малко по-късно ще дойде и дядо Коста, който очаквахме вчера. Всъщност, знаете, той е със силно нарушено зрение, ако сте чули анонса, разбира се. Почти сляп, дядо Коста продължава да прави своите исторически обиколки, посветени на героични дати и личности от българската история. Организира други хора, здрави, прави и млади, за да ги възпита в патриотичен дух. И най-вече в физическа култура, със здрав дух и здраво тяло, дядо Коста в сутрешния блок. Накрая, черешката на тортата, едно филмче, което ще ви разходи из Париж. Париж обаче през фотографското око на Джино Константинов, който за втори път от 1995-1996 година, когато за първи път излиза извън желязната завеса, така наречена. Тогава все още има завеса между Западна и Източна Европа. Той и неговата съпруга излизат в Париж и прави за първи път тази изложба с жадното си за западната култура и общество око. А сега, след повече от 20 години, той подрежда изложбата отново. Тя в момента е в прекрасната зала Георги Баев, не в морското казино, а зала Георги Баев и можете да я видите там до 10 октомври. Вижте обаче най-напред в нашето филмче, гарнирана с прекрасна френска музика и с интервюта на различни интелектуалци, които бяха гости на тази изложба «Париж 90-те». Така се казва изложбата. Сега по-важното от новините до този час на деня. Започвам с информация от трагедията в Лас-Вегас, как се развива тя там все още. Всъщност властите не могат да разберат мотивацията на стрелеца, който е бял, американец. Баща му е бил криминално проявен, но Стивън Падок не е имал криминално минало. Приятелката на нападателя от Лас-Вегас се очаква да се върне в САЩ. Самолетът ѝ е излетял от Манила. Сряда сутринта съобщава Филипинското бюро по имиграцията. Филипинка е неговата съпруга. Стивън Падок уби 59 души и рани още над 500 по време на концерт в Лас-Вегас. Сега към репортаж от новините на канал 0. Евродепутатът от ВМРО Ангел Джамбаски и Александър Сиди сезираха главния прокурор Сотир Цацаров и настояват прокуратурата да се самосезира по повод дейността на Български хелзински комитет.
Патриотите са категорични, че дейността на Български хелзински комитет е антибългарска. Те настояват да се извърши проверка на финансирането на тази организация. Кой спонсорира така наречения комитет и дали финансиращият орган работи за други държави? Поводът за сигнала до Цацаров е писмо от председателя на Български хелзински комитет Красимир Кънев до евроинституциите, в което се настоява да не бъде одобрена кандидатурата на България за домакин на Европейската агенция по лекарствата. Приемането на българската кандидатура, според комитета, щяло да доведе до нарушение на права на лица с различна сексуална ориентация. Патриотите смятат тези действия за антибългарски. Български хелзински комитет няма ли и логични основания за твърдението си? Джамбаски и Сиди са категорични, че страната ни трябва да получи седалище на Европейска агенция, както всички останали страни членки. С благодарствени картички си тръгва чуждестранните туристи, избрали България за своята почивка. Инициативата е на министъра на туризма Николина Ангелкова, а целта да се насърчат гостите от чужбина отново да посетят нашата страна. Das ist ein Dankeschön von dem Ministerium des Tourismus, dass sie in Bulgarien waren und dass sie hier einen Urlaub verbracht haben. Красив жест на благодарност към чуждестранните туристи, избрали родината ни за почивката си. За довиждане те получават пощенски картички, подписани лично от министъра на туризма Николина Ангелкова. Върху картичките са изобразени стенописи от Рилския манастир и Тракийската казанлъжка гробница, в допълнение на красивите фрагменти е специалното послание на английски език. Благодаря ви, че избрахте България. Жестът трогва чужденците, като тази група от 50 австрийски туристи предпочели страната ни за отдих. Да, знам. Прочетох, това е благодарност от министъра на туризма Николина Ангелкова. Много мило от страна на министъра на туризма. Тази картичка ще я запазя. Благодаря. Изглежда много добре. Много ми харесва. Туристите споделят, че са доволни от почивката си у нас, като са успели не само да отдъхнат, но и да разгледат редица забележителности. Да, почивката беше много хубава, правихме много интересни екскурзии. За съжаление, времето не беше на наша страна, но това не беше чак кой знае такъв голям проблем. Инициативата стартира някъде преди повече от 3 месеца и вече на всички заминаващи туристи се раздават тези картички. Значи това за туристите е наистина нещо специално, не е нещо огромно, но малките неща понякога наистина правят чудеса, така да се каже. За довиждане туристите благодариха за чудесната почивка, която са прекарали в България и обещаха, че ще се върнат отново. Сега поглед към санирането от сайта Флагман, блокът на Вардар 1, апотеоз на политическата простотия в Бургас. Защо го наричат от сайта така? Блокът е наполовина саниран, а другата половина остава в соцреализма. Живущите в едната част отказват саниране, защото са убедени, че ще им вземат апартаментите, след като бъдат санирани. И така един от емблематичните за Бургас жилищни блокове на улица Вардар 1, където е ритуалната зала за младоженци, привлича погледите на бургазли и гостите по града по необяснима причина. Санира се само едното крило. До половината е нов и красив, а другата половина е сива и грозна, като в социализма. Може би мнозина смятат, че това е само етап от строителството и скоро ще се санира и другата половина на сградата, която е до Бургаския свободен университет, но това няма да се случи. Жилищната сграда ще си остане така полусанирана, наистина като апотеоз на, не знам защо, политическата в случая. Аз си мисля, че това е на нашата гражданска простотия. Знаете, още когато тръгна санирането, че вървяха подобни пропагандни кампании от опозиционни политически сили, но друг е въпрос, ако и граждани се хващат на това, че всъщност санирането е начин държавата да ви вземе апартамента. По тази причина, абсурдна, по документ се оказва, че големия блок е разделен на две
идеални части. Още подробности, разбира се, ще се опитаме да разберем през днешния ден. Сега поглед към програмата Старт на кариерата и кой има възможност да се включи в нея. Вход е процедурата за кандидатстване за младежи по програма Старт на кариерата за заетост през 2018 година. Изискванията към младите хора са възраст до 29 години, завършено висше образование и липса на всякакъв трудов стаж по придобитата специалност. По програмата тази година се осигурява 9-месечна заетост в централните управления и териториалните звена на държавната администрация, областните и общинските администрации. За района на дирекция Бюро по труда Бургас са заявени 58 работни места, в това число за териториалните поделения на Национална агенция по приходите, Национален осигурителен институт, Агенция Митници, Комисия за защита от дискриминация и други. Крайният срок за кандидатстване е 9 октомври тази година. Повече информация може да получите в дирекция Бюро по труда Бургас и филиалите в жилищен комплекс Меден Рудник, град Средец и град Камено. За поредна година кандидат-студентската кампания за ранен прием в западни университети стартира. Кандидат-студентите се срещнаха лично с представители на над 50 висши учебни заведения, за да изберат най-подходящия от тях колеж. Вижте възможностите. За поредна година най-голям е напливът на кандидатстващите за университетите в Великобритания и Холандия, където избора е най-голям. Системата за прием във Великобритания вече е активна от 1 септември, а сроковете за кандидатстване са до 15 януари до година. Новото е, че за първа година имаме в Бургас Руски университет, финансовия университет към Руската федерация, който предлага програми, свързани с бизнес, политика, економика, право. Има програми и на английски език, освен на руски. Така че посетителите могат да се срещнат с техни представители и да получат повече информация за това. Елеонор е на 18 години от град Ямбол. Девойката иска да учи в Американския университет в Благоевград. Обичам много да уча английски език, още от малка, интензивно уча английски. И искам да уча в Американския университет в Благоевград. И искам да науча повече за него. Затова съм тук като цяло. Предлагаме на нашите студенти едно по-различно образование, такова, което не може да се намери на друго място в България, защото следваме американски метод на обучение. Нашите студенти получават две дипломи, когато завършат. Едната е българска или така наречената европейска диплома, а другата е американска и двете са признати в целия свят. Кандидатите, които искат да учат медицина в американските университети в Оксфорд и Кембридж, могат да кандидатстват до 15 октомври. За учениците от 7, 8 и 9 клас има и голям избор за летни езикови ваканции, като този път те ще бъдат предлагани с отстъпки от 5%. Младежите, които вече учат в българските университети в района, ще могат да се запишат за студентски бригади в САЩ това лято на най-ниската възможна цена по програмата от $635, както и да си резервират желаната работна оферта. И отново прогнозата за времето. 3 прекрасни слънчеви дни ни предстоят. Слънчево време, температурите ще се повишат. Това показват средносрочните модели на времето. В петък вечер обаче от северозапад ще задуха вятър и ще нахлуе хладен въздух, но първо от западна България, последно ще стигне при нас. В събота и неделя времето над цялата страна вече ще се влуши. Южно от България ще се формира циклон, който ще окаже влияние на времето и в събота от запад на изток ще премине и валежна маса. В неделя се очакват значителни валежи на изток-юго-изток, а през следващата седмица вече се очаква и значително захлаждане. Както вече ви казах, много гости в студиото очакваме тази сутрин. Първата ни тема е за есенните литературни празници, които бяха открити в дома на писателя. Есенни литературни празници 2017. За тях ще говорим с Роза Боянова и Иван Сух Иванов. Преди това обаче бърз преглед на печата. Добро утро, Бургас. Продължава с прегледа на вестниците в сряда, 4 октомври. Черноморски фар, поглед към зимата. И ние тази сутрин погледнахме за първи път към настъпването на студа и на зимата. Заговорих дори за коледните празници. Не празнично звучи темата на Черноморски фар, но пък полезно за бездомните хора, полезна информация. Студът подгони клошарите към приюта. 5 души са първите, които
вече са оформили документите си за постъпване в Центъра за временно настаняване на бездомни лица в Бургас. Капацитета на Центъра не е неограничен и кошарите вече знаят, че трябва да побързат, ако искат да имат покрив на главата и малко топлинка, а и топла храна в най-студените дни. Пета година работи приюта в Бургас и хората, които се настаняват там, са едни и същи. Това са трайно безработни, зависими от алкохола, някои са без дом. Даже и да работим в посока за намиране на работа, в един момент те отпадат, не могат да се задържат на работното си място, защото са алкохолици, коментира Димитринка Колева, директор на Центъра за настаняване. С правилата в дома, обаче, хората са свикнали и ги спазват, макар и трудно, защото знаят, че алтернативата е вън на улицата. Тоест, вътре не се пие. С лишени от тяхна страна и с много нерви от нашата страна, успяваме да опазим реда в центъра, коментира директорката Колева и уточнява, че потребителите на услугата са предимно мъже. Зимата те представляват 95% от домуващите. Само 5% са жени, т.е. една-две може да се видят и то рядко. Поглед към заплащането в региона, по-конкретно към Кроношпан. Такава тема се извели на трета страница в Черноморски фар. Месечните възнаграждения в Кроношпан надвишават средната заплата в региона. Нормално това е. В крайна сметка, преработвателна индустрия, там би трябвало заплатите да са високи, условията са тежки, изискват се все пак експертни знания и в крайна сметка около 924 лева била средната заплата в Кроношпан. В ръководството на дружеството определят като неотменна част фирмените стандарти, от създаването си и са били изрядни към служителите, хвалят се тук на страниците на Черноморски фар. Тревожна информация за менингита. Трети смъртен случай след менингит в Бургаско. В момента специалисти предупреждават, че сега е периода, в който трябва да се имунизираме за грип, защото ще има нов грипен щам тази зима. Мичиган, за разлика от миналогодишния Калифорния, т.е. нямаме имунитет и тези, които са хронично застрашени, по-възрастни и деца, трябва да се имунизират. Към новото археологическо чудо Атия поглежда Черноморски фар на страничките на Созопол, на страница 7, най-различни новини от морския град. А от Бургас разбираме, че поставят още кучемати. Знаете, това са тези автомати, които пускат на кучетата да се подкрепят, да хапнат гранулки. Още такива кучемати ще бъдат поставени в морската градина. Това е от първа страница на Черноморски фар. В труд четем, че насреща в резиденция в Синоград Борисов създаде Варненска четворка. Като една завера звучи всичко, така изглежда и снимката. На първа страница на труд, премиера на Гърция Алексис Ципрас, президентът на Сърбия Александър Вучич, българският министър-председател Бойко Борисов и румънският му колега Михай Тудо си стиснаха ръцете. Знаем, че има Вишеградска четворка. Всъщност, така изглежда Вишеградската четворка с също четирима, но други премиери. А ето така, както виждате сега, изглежда новата Варненска четворка. Алексис Ципрас, Александър Вучич, Бойко Борисов и Михай Тудос. Дано нещата да са благоприятни за нас от този договор. Обсъдени бяха развитието на бизнеса, туризма и общите проекти на четирите балкански държави. Българската позиция е, че мястото на Сърбия е в Европейския съюз. С Румъния пък бяха разгледани три варианта за нов мост на Дунав. Дунав мост 3. На втора и трета страница има още по темата. Само един поглед към науката. Трима US учени, американски учени, са лауреати на наградата за физика Нобел. Нобелова награда за откривателите на гравитационните вълни.
На 22-ра страница може да прочетете още новини за Нобеловите награди. Поглед към Стандарт, балканска оферта за Китай. Излизаме на големи пазари заедно с Румъния и Македония. Темата е същата и снимката още по-голяма и още по-ефектна. Новата четворка. Роди се новата балканска четворка, се е нарекли от Стандарт, както повече ви харесва, балканска, варненска, но хората, участниците са същите. Бойко Борисов виждаме в средата най-мило и чаровно усмихнат, почти сантиментално. Бойко Борисов, Миха и Тудос от Румъния, Александър Вучич и Ципрас от Гърция. Това е от Стандарт и на Крал спорта. След 103 години история, Левски с рекорд за БГ голове. За първи път сините имат само едно родно попадение за 11 кръга. Стамен Белчев, цитиран да казва, искам ЦСКА да е шампион с атрактивен футбол, а не просто така. Хупчев, играли сме без Стоичков, ще се оправим и без Попов. Франция идва без защита за двобоя на Васил Левски. Какво значи това? Как така без защита? Прочетете от вътрешните страници 2 и 5, където има много анализи и прогнози за големия матч. Франция, България. Знаем, Франция гостува на стадион Васил Левски. Станислав Манолев слага капитанската лента. От тениса пък можем да видим, че Григор Димитров буксува, но бие в Пекин. Нека да му пожелаем повече победи. Продължаваме нататък в сутрешния блок с гостите ни в студио. Първата ни тема – есенните литературни празници, след което ще направим историческите обиколки на дядо Коста и ще ви покажем филма «Париж 90-та». Париж през 90-те. Толкова спокоен, мирен и носталгичен е този поглед на Джино Константинов. Вижте го и през нашето филмче, което ще ви оставим за десерт. Останете с нас! Какво? Така ли? А, Рози, ти чакаш Иван ли? Ама вие сте първи, как... той закъснява. Айде, айде, влизай сега. Ти ще говориш. Ето, тук на дивана, там на масата. Телефона само си спри звука и заповядай, защото пък то се обърква графика. Аз разбрах, че си сама и малко удължих прегледа на печата. Махай единия стол в такъв случай. Заповядай, Рози. Ако не успяваш да изключиш телефона, да го изнесем, или? Добре. Добре. А, тук какво носиш? Да, заповядай. Какви сте публикации? Архивни материали за първите. Значи, това са просто така за цвят. Добре. Това е от първите есенни литературни. Е, чакай сега. Е, тук ще ги сложим и ще показваш и аз после го показвам. Подаваш ми го и аз го показвам. Да. И ти разказваш. Сложи си ги тук, пръсни си ги спокойно, си ги подреди. Сядай да може да ти сложат и микрофона. Еми, нищо, нека да стои така, да само да не блести. А това е програмата да се усещам. Да. Спокойно си подреди тук всичко. Няма проблем.
от първото издание. Първото издание. Но, а, Бургас днес и утре ли? Да. Бургас днес. Да, тук нареди си ги така, за което говориш, ми го подаваш и аз го показвам, което в момента коментираш. Ами, ние сме готови. Да, дай само и Жоро да. Женова е толкова твърдо. Готови сме! А ти си председател на Съюза на Българ... Това е Добро утро, Бургас, и както вече ви казах, разговаряме по първата ни тема. Това са есенните литературни празници 2017, юбилейни тази година. Здравей, добре дошла, казвам, в студиото на писателката на първо място Роза Боянова и председател на Бургаската писателска общност, които в партньорство с Община Бургас провежда тези есенни литературни празници вече 20 години, госпожа Боянова. Разбира се, в началото те не са изглеждали така. Да започнем с това, да се върнем назад, 20 години назад, и как започна всичко. През 1997 година аз бях управител на творческия фонд на единственото тогава писателско дружество, писателско дружество Бургас. И когато започнах тази работа, отидох с една програма, с една идея да няма само празник на поезията на 1 октомври, а да уважим и прозата с празник на прозата, още няколко литературни прояви. И така с колегите от дружеството оформихме една програма, която беше 13 дни празници на литературата в Бургас. С начало 1 октомври, когато е националния празник на поезията и Международен ден на музиката. Тази идея първо е прегърна една финансово-счетоводна къща, което беше много учудващо, и пожела да стане генерален спонсор на тези празници. Фирмата е... Трябва ли да й кажа името? Нямаме право да й кажем, но можем имена да кажем. Защото фирмата, това са хората, които най-вероятно са четящи, най-вероятно освен финансисти и счетоводители, обичат книгите, за да направят такова нещо. Може да кажем имената им, защото заслужават. Ваня Кръстева е човекът, който реши да помогне поезията да си има празник. Да не би да искате да ми кажете, че през всичките тези години тя е продължила да подкрепя тези празници? Или това беше само началото? В началото, когато беше много важно това, да се случат най-важно. Първите. А след това, години наред, тя подкрепеше младите участници в тези празници, защото задължително имаше вечер посветена на младите поети. Че всички поколения, всички поколения да се срещнат в този месец и да покажат, че литературата може да бъде празник. Общуването с книгата, с словото трябва да бъде празник, особено за българите, които си имат и своя азбука, и свои традиции. И първия празник започна естествено с рецитал на Христо Фотев. Йосиф Сърчаджиев представи неговата поезия. Така стартирахме и винаги Христо Фотев по някакъв начин присъства.
Ознаменува събитията. Доста силно начало. Фотев и Сърчежиев. Добра комбинация. Да. Валери Петров също беше част от тази есенна културна палитра. Да. Имали сме гости не само от страната. И Любомир Левчев е бил тук. Имали сме гости не само от страната, но и от чужбина. От Палестина, от Турция, от Македония, руски писатели са били част от нашите празници. Те са се разширявали през годините и вече са едва се побират в месец октомври. Ще стигнем и до програмата, но ти си ни донесла тук много, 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 колкото може би част от това, което си успяла да запазиш през годините, което е излизало в пресата. Но, доколкото разбрах, тази страничка е от първото издание. Да, от Бургас днес. От най-първото издание на есенните литературни празници. Да. Ето, показваме страничката палитра на, на вестник Бургас днес тогава, а Бургас днес и утре, който всъщност излизаше така. Бургас днес е името му, после стана Бургас днес и утре, но вече не съществува. Ето, страничката палитра. Поезия родена от морето и прибоя и стихове от участници в първите есенни литературни празници на Бургас, на които Бургас става домакин през следващите 20 години. Ето така започва всичко. Това е началото с тази страничка ознаменувана. А други интересни неща, които пазиш... Ето и тази снимчица с Христофотев Христоф и Йосиф Сърчаджиев в иконната зала. Е, това е наистина много ценно. На първата вечер на поезията. Една много ценна публикация и снимка. С която започват празниците. Йосиф Сърчаджиев, виждаме колко е млад тук. Заедно с двама големи. И той чете стиховете на Фотев. А къде се проведе тогава? В иконната зала на Бургаска художествена галерия. На Метрополит Симеон 24. Точно така, прекрасно място. Тогава писателите нямаха този красив дом, да, който имат сега от 2015 година, дар от общината. Много неща се промениха. Да. През годините имаше и конфликти, имаше и неразбирателства. В крайна сметка обаче се постигна това обединение на бургаската писателска общност. Ето вие казахте, в началото е било само, бил е само един съюз така писателски. След това много-много се нароиха, да, но в крайна сметка успяхте да се обедините. През 2015 година се обединиха всички тези сдружения, групички, да, клубове литературни в Бургас, в Бургаска писателска общност и по този случай бяхме наградени с, да, този прекрасен дом, който стана дом и на есенните литературни празници. И продължаваме с тези снимки през годините и публикации. Какво така друго си запазила? Да, от Черноморски фар, един материал с... Едно интервю с Валерий Петров, който беше, Валерий Петров, който беше гост. Това са наистина големи спомени. Тези празници. Големи емоции. Какво си спомниш от срещата лично с него? Е, винаги са толкова вълнуващи срещите с него. Неговата жизненост, детето, което живя в него. До края непрекъснато, на да. Много освежаващо и един мъдрец, когато говори като дете, нещо изключително вълнуващо. Интервюто е много интересно, ако някой желая, може да се върне към него да го издири. Ти по някакъв начин трябва да ги запазиш тези дописки, тези така изрезки от, да, вестниците. Може би наистина трябва да се по някакъв начин да се съхранят. През тези 20 години има толкова много материали, че е трудно наистина да се съхранят, но вече има техника. Да. Това би могло да се направи, за да не се забравя откъде сме тръгнали. Особено такива големи моменти, както нали, такива големи писатели, които са гостували, както Валери Петров. Други интересни моменти? Имало е години, в които
Есенните празници започват през септември и свършват през ноември и всъщност се преливат и с прегледа на литературната продукция през декември и става една огромна литературна есен. Той сега долу-горе е така, защото като приключим на 31 октомври, започва месеца на премиерите. Не е възможно всички премиери на книги да влязат в този афиш. Да. Просто месеците, работните дни са... Работните дни в този месец са точно определени. Да кажем, че те са премиери не само бургаски, тук идват от цялата страна писатели да правят свои премиери. Да, поканили сме, освен на 7 премиери на бургаски автори, поканили сме гости. Петър Чухов с новата си поетична книга от София. Да си помогна да, с програмата. Програмата е доста богата. Професор Симеон Янев, може би най-вдъхновения преподавател по детска литература, ще ни гостува и като белетрист, и като критик на 23 октомври. Ще ни гостуват и редакторите на три литературни издания, най-добрите в страната, списание Страници, Младен Влашки, списание Антимовски хан, Сашо Серафимов от Добрич и Мартен Калеев с новия брой на алманах Огоста. Разбира се, нашето списание ще бъде също представено накрая, когато закриваме. Море? Да, Владимир Шумелов от Велико Търново също е гост на есените литературни празници. Той пристига, за да представи своята нова книга с литературно-критически очерци. Ще чакам дъгата, където десетина от тези очерци са посветени на бургаски писатели. Така че съвсем... Много интересен факт. Ще бъде любопитно как ще го коментира той. Защо е избрал толкова бургаските много писатели да представи най-много? Да, да. Ами сигурно, защото той е бил години наред човекът, който прави прегледа на литературната продукция. Гостувал ни е много често и познава целият литературен Бургас. И вероятно и целият литературен пазар, така всичко, което излиза и това, че е направил такава селекция, е наистина така оценка висока. Още една книга с литературна критика ще бъде представена на Добрина Топалова, която Пътя на делфините се казва нейната книга, която също има посветени очерци на бургаски творци. Но това ще разберем по-подробно на 18 октомври, когато е нейната премиера. Оставили сме в афиша нашите традиционни вечери, посветени на поезията. Тази година ще ознаменуваме празника на поезията с антологията «Поети влюбени в морето» на 5 октомври, утре. Да. Така че могат да заповядат нашите зрители, това които се е интересуват, да, в 18 часа в Дома на писателя. Всичките ни дейности са в Дома на писателя, с изключение на едно. И това е юбилейният спектакъл на Ваню Вълчев, който навършва 80 години. Спектакълът се организира от читалище ФАР, но ние сме съорганизатори и сме включили това събитие в нашата програма в дома на НХК от 18.30 часа на 27 октомври. Пътуване се нарича, юбилейния спектакъл. Какво с режисьор той, защо е изнесен? Симеон Димитров. Да. Ами то това е изненада, но аз мога само да кажа, че Ваню Вълчев, който е написал прекрасни стихове и те са станали след това хитове песни, е поканил някои изпълнители на тези прекрасни песни. За да ги събере в този спектакъл. Трябва голяма сцена за големия талант и за голямата песен и за такъв хубав юбилей. Та да продължим с вечерта на хумора. Да. Посоките на хумора е озаглавена тази вечер. Николай Фенерски е сценарист и водещ. Стоян Памуков ще му помага
в представянето на текстове, хумористични. Те ли са ги избрали какво да представят? Те, да. Не зная как ще изглежда вечерта, но съм сигурна, и двамата са много талантливи. Да. Хора с чувство за хумор, че ще ни разсмеят. Да, показвайки. И с така ироничен поглед върху живота ни, обществото ни и всичко, което да, се случва. Да, и показвайки истинска литература в, в този жанр. Вечерта на прозата ще ни представи пък Керана Ангелова. Тя е поканила актьори Георги Минков и Диан Русев да участват в тази вечер и ще бъде посветена на романът в Бургас. Празника на прозата. Празник на романа. Ще бъде празник на романа. Празник на прозата, празник на романа, което наистина ще е интересно, защото не излизат много романи конкретно от бургаски писатели. Ами сега ще преброим, може би, до 7. 7 са представени. Които, да, ще бъдат представени на 12 октомври, пак в Дома на писателя от 18 часа. Ще има и музикални акценти в нашата програма. Аз ще се спра на един. Гости ще ни бъдат Фортисимо. С ръководител Милена Добрева. Великолепните млади изпълнители. Които събраха много награди през изминалата година. Бяха високо оценени в национален мащаб, така че... И приеха да бъдат гости и участници в есенните литературни празници, защото в тия празници и другите изкуства са добре дошли. Това са акцентите. Това са акцентите и списание Море, както винаги, ще заключи празниците, но това е съвсем условно казано, защото през ноември, ви казах, предстои месеца на премиерите и всъщност продължават. Започват вече новите предложения за читателите, за хората, които обичат да четат. Казахме, ще заключи така бургаското издание Море. Всъщност тук да кажем, че Иван Сух Иванов трябваше да бъде гост също, но не успя да дойде. Може би ще дойде тук. Ако има. Твърде късно ще бъде вече. Но той е един от активните всъщност също инициатори на есените литературни празници и така един от редакторите на списанието «Двигателите» с неговата енергия на това списание. Това ли ще бъде така закриването? Казахте, ще заключи. Да. Това ще бъде закриването на есените литературни празници на 31-ви. Списание Море. Да, с представянето на списание Море. За Иван Сух Иванов да припомня, че той е един от съставителите на антологията «Поети влюбени в морето», която утре има премиера. И всъщност е присъствал и участвал наистина във всички тия 20 издания на есените литературни празници. Всичките тези години се стъпки нагоре и с все повече участници и може би всъщност това, което най-много е вървяло нагоре е, как да кажа, така нивото на самите празници, на всичко, което се организира, на участниците, на очакванията им, наистина с голяма любов и с голям интерес се събраха на откриването. Аз така малко закъснях поради работата ми, но видях писателите, бургаската писателска общност обича тези празници. Да, тук беше и председателя на Съюза на българските писатели, който откри националния празник на поезията в Бургас. Един акцент красив и нов за нашите празници. Националният празник на поезията следващата година ще бъде в друг град, но тази година беше тук. Тук беше и поета Димитър Христов, Ваню Вълчев като юбиляр участва също в тази тържествена част. Разбира се, кмета на Бургас, господин Димитър Николов, откри есените литературни празници. Очаквахте ли го? Аз разбрах, че малко неочакван гост бил или поканен си беше? Неочакваното беше, че той и общината подготвиха една изненада за писателите, обновиха дома явно в почивните дни, защото ние на празника видяхме дома обновен.
по-красив, по-модерен. А значи пристигате на работа сутринта и какво да видите? И виждаме по-красив нашия дом за празник. Благодарение на община Бургас и лично на кмета. Еми, честит да ви е още веднъж празника на пишещите хора. Не само в Бургас, на всички участници, които ще се съберат на есенните литературни празници, юбилейни тази година, 20 години. Това си е достопочтенна биография, нали, госпожо Боянова? Така е, хубава възраст. Така, с каква емоция и какво бихте казали на хората, с които всяка година заедно работите и организирате това домакинство? На писателите искам да пожелая творчески успехи, добра реализация и да помагат в организирането на празниците, за да бъдат те различни, интересни, с нови моменти всеки път. На нашата публика, че е добре дошла. Чудесно е да може човек да се измъкне от ежедневието и да попадне в красивия свят на поезията, на музиката. Изобщо, в една литературата, да. Да, по-творческа среда, да се почувства истински жив и като част от празника. Да станем част от празника, така се разделяме в този разговор. Само да уточним, всяка вечер ли има събития? Всяка вечер има събития. Програмата е изнесена пред дома, има я в сайта на общината, на нашата страница във Фейсбук, така че да всеки следят. може да следи, там, да си избере. Кои са писателите, кои са гостите, кои са участниците. И всяка вечер в 6 в дома на писателя. Среща с литературата и музиката. Желая ви успех, госпожо Боянова. Благодаря. Това е Добро утро, Бургас, и след есенните литературни празници, историческите обиколки на дядо Коста. С огромно уважение и респект, дядо Коста, бай Коста, така нарекох Коста Янков, който ни е гост, най-после успя да дойде при нас в студиото на живо, с неговите невероятни исторически обиколки, походи, маратони, които винаги са посветени на героически дати, събития и личности от българската история. Здравей, бай Коста, нали така може да се обръщам към теб? Да, точно това, което казах, така викат и хората. Така се обръщат към вас. Имате ли много последователи? По-скоро колеги, бих казал. Колеги, с които правите тези исторически обиколки. Има и млади, има, която е радостна. Сега вече и млади. А бай Коста, от кога обикалящи така планини, местности, реки и долини? От колко твърде години? Твърде млада възраст, малка по-скоро, но официално постъпките на така някой е казано стъпващо опалчение на българско опалчение от боевите при Стара Загора до Шипка, но то не е отстъпващо по късните години, а е прегрупиращо, за да заемат позицията на Шипка. Това е било 59-та година за пръв път. Тук искам само да вметна, че бай Коста е пълен с история. Той помни дати, години, обича историята и какъвто и въпрос да му задам, той тръгва да разказва някоя историческа битка, някое историческо събитие, за себе си пак нищо не каза. От много години, добре, няма да разказваме, от много години обикаляш планините. Дори и след като зрението ти така се намалява, въпреки това ти не се отказваш и продължаваш да обикаляш по пътищата и да водиш след себе си дори много хора, да ги инициираш така да обикаляте. Какви са събитията всяка година на тези големи маратони, които се организират в цялата страна? Принципно през една година колко такива събития и туристически обиколки? Възможности са такива. От 10 до към 15. Да. Понеже нито икономическите, нито и физическите, защото тренировки трябва това, нали? То общо взето около 15. Може би колко километра извървявате? Тук е въпрос. Смело казвам. Множко.
Много, много, ама даже явно не знаете и точно колко. Стотици. Ами с ваши колеги сме и изчислявали, лично моите ли, но дали са верни, дали не, допускам, че са много пъти обиколката на екватора. Това до към 36-42 хиляди и така. Това е за всичките тези години. Аз се побърка. 420 хиляди, да. 420 хиляди километра. Да. Това е обаче за всичките години. За всичките години, през които обикаляте. Да. Как се поддържа форма, няма да казваме на колко си години. Да ги кажем. Да ги кажем, хайдето. 35 навършени, 36 през половина, точно 35. И 75, 35. 75 и половина съм. Ама винаги това издава, как да кажа, годините на душата. Тази грешка издава. 75 навършени, да си жив и здрав, в отлична форма си, макар че си имал и проблеми със здравето, но никога не си се предал. Какъв е така начинът ти на живот, за да успяваш да извървяваш всичките тези километри така всяка година? Първо искам да вметна. Последните 20-21 година без помощта на някой да ме води, не мога да ги правя. Било в гората, било по шосето. Все някой трябва да има пред мен един-двама човека. Вече не можеш сам да обикажеш. Сам по шосетата до някъде, понеже има бели черти там, да, и възможности. Там се ориентираш. Но по планината, без помощ, поне на един човек не мога. Това е истина. Какъв режим на живот спазваш? Как тренираш? Всеки ден бягаш ли? Всеки ден не. Всеки ден вървя. Но така в седмицата се пада във вторник и петък да побягвам. И то, да кажем, от вилата до Айтос, от вилата до Ахилой и обратно, естествено, нали? Е така. Колко километра ти е вилата до Айтос? Ми от вилата до Айтос, ако и 13 на там е 13, 25-26 Побягваш, казваш. За побягването, да. А иначе вървиш? А, върви. Много километри. Много. Даже сметка не се давам за това. Било в град, било в града и в гората ми е най-трудно. Истината казвам. Да, в гората стоването вече е сигурно. И за града е така. Бродюричета, стълбички, това са ужас за незрещия човек. Добре. Ужас. Ами, така, много наистина хора повдигат тези проблеми. Има в Бургас някои неща направени, но са недостатъчно. Но да кажем повече за тебе. С какво се храниш? Как се храниш? Да си, нали, така слабичък, силен, издържлив? Не по лекарски предписания. Основната ми храна е в джоба. В джоба. Ячици, семчици. Семки, така ми каза. Семчици, ячици, това орехи, хапваш. Лешници и такива сработи. И нощно време само, около 8:30-9 имам така време за себе си. Тогава с хубаво се нахранвам, която е... Един път на ден се храниш. А всичкото другото и то е храна. Ядките са, да, много калорична важна храна, разбира се. И тя ти дава всичко. Всичкото е свободно. Да не през деня. Ако се наложи, на шега, дори да кажа, дай да бягаме или да ходим. Да ти е леко. Не трябва да не носиш излишни багажи. Да. Значи противно на всички твърдения на диетолозите, през целия ден не трябва да се яде, за да ти е леко. Т.е. хапваш ядчици, така за енергия. И вечер можеш да хапнеш по-стабилно. Тогава се... Да. Ядеш ли месо? Ми месо ям. Да. Да. Ям. Риба и месо. Друго, риба и свинско. Друго не ям. Да. А хляб? Хляб. Малко. Не, аз не му обръщам внимание. Колко ме филия? Две и така. Заедно с някои парче месо, да кажем, или рибка с нощи, да кажем, и бил риба. Да. Примерно. И друго. И водата при мен е малко. Водата ни е 2 литра. Както препоръчваш? 5-6, максимум до 1 литър. 5-6 грама. Вероятно ти пречи за също за... Да. Не една глътка, като удариш, да възстановиш и повече семките, да кажем, половината ги вземам да са солени. Ага. И солта поддържа влагата. Да. Имаш влага в устата, можеш и да ходиш, можеш и да бягаш. Моята теория е такава, не противореча на лекарите, но аз такава съм си избрал.
Това е. Ние представяме твоята теория, твоя начин, а пък всеки човек си намира сам. Това е. Всеки сам си намира как се чувства добре, защото той е и начин на живот, и организъм. Зависи как живееш, ако седиш цял ден пред компютъра и така нататък. Но сега към историческите обиколки. Последно ни донесе ти три клипчета. Да. Разбира се, любителски видеа сега ще видим. От Шипка, от Деня на Съединението и от Деня на Независимостта. Да. Да разкажем по някакъв ред за събитието на Шипка. На какво беше посветено и тук може да ни кажеш и малко история. Тук мога да тръгна от боевете при Стара Загора. Да. Азотно-торовия завод. Оттам тръгвате вие? Да. Можем да покажем тук и видео от Шипка. Да, възможно. И после отиваме до Стара Загора, където и Самарското знаме. И оттам вече тръгваш през Змеево до Казанлък, нагоре при Шейново, защото Шейново е най-обиденото селище в България. Най-обиждането? Най-обиденото, не обиждано. Най-обиденото за един път за мен, според мене. Да, защо? Ами, там е победната битка на руско-турската война и сложи един паметник и нищо повече. И всички там отиват. Пак, да, Шипка е вала. Да, то да. Нали са боевете Шипка, Шейново. Да, и толкова. Се споменава. Но Шейново така като подробност. Според мен, ето, от него трябва да са мини. В момента как изкачваш, в момента виждаме на видеото. И естествено Шипка, като знаем годината 8-ма, и ще се направим, всеки се направи 7-ма, 17-та сме сега, 8-ма следващата година е кръгла годишнина и така. Всяка година всеки се прави от нас сметка и Шипка, това е действително голямата помощ на боевете при Плевен. Тя спира помощта турската на Сулейман и след като няма помощ, руснаците победиха и там вече лесно беше. Нали? Да, но знаем от историята, но разбира се, че искаме и от теб да чуем, защото ти казваш и неща, които пропускаме, забравяме. Видяхме от Шипка и вървим към Деня на Съединението. Също имаше голям поход. Да. Той по разстояние не е голям, да, но по значимост е голям. Имаше и събития там. Да. Захари Стоянов, който е ръководител на това нещо, това деяние, Съединението, е в Пловдив. И дава заповед, вече там телеграфическа. И Коста Паница, тук от Черпанския край, защото всички пътища, не знам хората дали знаят, са завардени от полицията на губернията, нали? Да. И те са решили от Средногорието да събират по-голяма чета и да тръгнат от Брезово вече към Пловдив. Но тук при съединение, сегашното съединение, търсото име не си спомням, се завързва битка между идващи съединисти и охраната на и падат шест. Тук уточнявам, защото аз подведох Черпанско. Да, подведох зрителите. Не става въпрос за празника на съединението, а за селището Съединение. Там е имало битка. Да. Да, видяхме и кадри преди малко от видеото. Докато Чернафон Велики е тръгнал, не е срещнал съпротива. Даже дядо Никола му е помогнал, заповядва на отделението на ротата, която охранява губернатора. Кръгом, марш напред и те влизат. И откъде ги научаваш ти тези неща? Ами от малък чета много. Четеш много. Каквото ми падне, вестник от тук, от там. А с тези пътувания, като ходиш, научаваш ли и допълнително неща? Сигурно? Поддържам си връзки с някои историци, които може да кажа. И разговаряш с тях. Последно време, може ли да кажа име? Разбира се. С Пламен, професор Пламен Павлов. Не безизвестният, той е от Великотърновския университет, точно, аз го познавам. Да. В момента лектор и водещ на предаване и така нататък. Да, лектор често и той е така мавкарва. Да. Тук, които бяха, не бяха, ми са били. И сега Милен, забравя името, на директорите на
исторически музеи в нашия край тук. Аз също съм родом от Чирпанския край, но го считам също мой край. Том, колко е България? Наш колко край, е България? Наш край, да. Пък и България, да. Цяла е твоя сега, да. Тъй като ти я обхождаш. И тъй като нямаме безкрайно време, да кажем сега и да пуснем и последното видео от независимостта. Там какво беше отбелязано, какви бяха събитията? Е отбелязване чрез маратон покрай язовир Батак. Да. Батак е едно селище, което и не напразно е избран от Ротари клуб. Да. Пак може би не трябваше да питаш. Не. Понеже не съм в течение. Няма проблем, сега да, наживо сме. Се организира и аз съм от, грубо казвам, съорганизатор, защото от първата проява беше он за ден 12-то струваница. 12-то поред отбелязване. Да, откакто. И там се прави. Естествено, то е доста масово за по-малките и по-старите. На всички възрасти, да, участват. 10, 21 и 42 маратон. От две години, даже трета беше тази, аз вече не бягам на маратон. Докторите не казали вече повече от 10 и тази година за първ път 10 бягах на това. Сега само вървиш. Казали съм, че може, не, до 10 са ми разрешили. А, да до 10? Да. Е, че то и на млад човек толкова не може да направи. Но пък ходенето не съм го забрани. Колкото да искаш да ходиш. Аз не знам, ако имаме още нещо като видео, остана ми се още едно клипче, което да покажем. Да ни разкажеш още за отбелязването на това събитие, независимостта. И да кажеш... Ми, да. 98 година... Той тогава си още княз, Фердинанд, нали, обнародва това нещо в Търново, тези ето решението и съответно се получава. Този ден на независимостта, да, и вие го отбелязвате. Всъщност в момента виждаме хорото на Шипка с българските знамена. Наистина исторически обиколки. Като бяхме горе, пусна се слух измежду присъстващи да се направи едно хоро, която да го представим на той, на къде беше на там? Гинес, на Гинес. Обаче като го снимам, викам, голям Гинес направи. Да, само някоя десетина, 15 души, но пък друга е била символиката. Искам, престой, бай Коста... Престои нещо. Точно така, да кажем. Така. Сега престои едно също голямо събитие. Да. Теофано Попова не е какъв да е човек. Теофано кой? Теофани Попова не е какъв да е. Тя е първия българин, посрещнал Свищов, руският цар-освободител, бъдещ освободител. Теофани Попова. Тя е една личност, велика. Да, на нея ще бъде посветен следващия поход. На първи. На първи, да, ноември, деня на будителите. Да, по-кратък ще бъде. Няма да бъде от Свищов или от Сивлиева. Ще бъде от Казанлък до Стара Загора. Вече съм ограничил. И другото, което предстои, това е Болоня, алцековите българи, остатъци от алцековите българи. Те вече правят две идвания с колела. Да? Аз съм решил да отида там и да се върна с... Къде е това? В Италия. Отиваш до Болоня? Да, аз до Болоня. Помислих, че не съм чула правилно. А, Болоня. Отиваш до Болоня, Италия? Там, след... С какво ще пътуваш? С нещо ще пътувам. Аз, с нещо? Да. Ми влак, вероятно, защото с рейс трудно. Да. Не мога да го понасам, но ако се наложи и срещи, оттам вече насам ще си го направя. До сега първото най-голямо беше... От Болония насам ще се върнеш пеш. Да, не до тук. До Велики Преслав. Тя са с повратимили с Велики Преслав. Да. С една от старите столици. И там с едно семейство, мога да кажа. Разбира се. Които до сега имат връзка с тях. Това са семейство Рачен, мъж и жена. И аз вече се присъединих към тях и до година ще го правя пеша за себе си. Кой както иска да си го прави, нали? Аз, това ми е силата на мене и възможност. Да. Много, много здраве ти желая и те очакваме отново да ни разкажеш още интересни пътувания. Ще имаме, може би, и повече време тогава, защото благодаря ти сега за това гостуване. Наистина ти желая здраве и още много исторически обиколки, още много млади хора да научиш и на история, просто и на здраве. Просто приканвам тук от вашата трибуна, приканвам младите да са по-смели, да дерзаят.
да дерзаят. Да не седят само зад компютъра. Точно. Веднъж опитали нещо, макар и големичко, 50 или 100 км, и на следващия път ще го чакат с нетърпение. Да. Ето това е. Веднъж само да опитаме, да. А ни съветва Бай Коста. И вече ще бъдем заразени за цял живот от любовта към природата, към историята и към движението. Всичко. Към всичко. Човешко ди е, да. Да. Много здраве ти желая, Бая Коста. Благодаря. А ние продължаваме нататък, без да губим време. Както вече ви обещах, завършваме. Само остани за малко, Бая Коста. Завършваме с един филм, посветен на изложбата на Джино Константино в Париж, 90-те. Тази изложба той прави преди повече от 20 години, за първи път, излиза заедно с съпругата си извън желязната завеса и отива в Париж на едно пътуване, което ги омагьосва и двамата. Тогава се връща в България, прави първата си самостоятелна изложба. След 20 и няколко години решава да я направи втори път. По различен начин поднесени снимките и по различен начин погледнати и от него, и от всичките му приятели, които тогава са съпреживели заедно с него Париж. Видели са го през неговите очи. Сега го видяхме и ние. Вижте Париж на Джино Константинов. Фотографът Джино Константинов представи за втори път своята самостоятелна изложба Париж в Бургас. С разстояние във времето. Снимките са правени през 90-те, малко след падането на желязната завеса. Експозицията ще остане подредена в галерия музей Георги Баев и можете да я разгледате до 10 октомври. Мисля, че дълго време, дълга месец и години отлагаше това творческо събитие, на което да бъдем свидетели всички ние. А хубавото кое е в цялата работа? 90-та година, първата година след желязната завеса. Твоето око, и за първи път. И за първи път. Жадно, твоя фотоапарат за ония другия свят. Жадувания, слушания, блюнувания, за тези световни градове, за тази световна архитектура, за тези нови лица, физиономи, всичко това, което присъства в този твой Париж 90-та година. Може би той е по-особен, по-различен, запазен, по-романтичен, не толкова глобализиращ се, не толкова в момента така натрапчив и в момента като част от едни не толкова добри световни новини. Но пък този твой Париж има всъщност своето обаяние и твоето таинство. 29 черно-бели фотографии на Константинов ни отвеждат назад във времето на Париж, 90-те години на 20 век. Там всичко е същото и не е. Май месец, ние бяхме тогава 2 месеца, аз имам роднини в Париж, които за съжаление вече не са живи. И понеже завършил съм фотография, просто снимах като хобби. Нали? Като се върнах, реших да я направя 90-та година. Нали? Но сега да ви кажа честно, си я харесвам много повече, защото работата кадрирани по съвсем друг начин, нали? С нови виждане, много по-модерни, така както съм ги виждал тогава, но техниката не ми е позволявала. Много се радвам просто хората наистина да ги харесат и да останат. Малко нестандартна фотография, виждате черно-бяло. Аз съм привържен на контраста, нали? Не гоня някаква репортажна фотография, но съм снимал и хора, има и хора, нали? Просто съвсем истинска фотография, както аз се разбирам. Да, да. А каква е емоцията, виждайки се назад в ония Париж, който вече не е същия днес? Ами, за съжаление, аз скоро не съм ходил. Не съм ходил, но Париж, както казват, аз съм сложил 2-3 цитата тук, просто който отиде, Париж не може да го забрави никога просто. Париж си е Париж и това, което ти остава в сърцето, не можеш да го загубиш вече като емоция, като виждане и така нататък. Сега, аз тогава съм бил на 30 години, сега може би като отида, нали, ще бъде нещо съвсем друго, но просто така съм ги видял нещата, да. А тогава това първото ви излизане след желязната завеса ли беше?
наистина беше първото излизане тогава просто. Много трудно излязахме, нали, защото ние бяхме семейни, нямах деца, нали, но както съм решил... Потенциални беженци. Беженци. Да. Но по принцип съм свикнал, че камъка си тежи на място просто. Аз съм наследник на много голяма бургаска фамилия. Вилчеви. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sous le pont de Bercy. Градът на любовта и светлината. Градът, който никога не спи. Градът, който събира всички изкуства. Се събира в обектива на майстора на визуалните изкуства Джино Константинов така, както го е видял през 90-те години. Тогава той и съпругата му за първи път излизат извън България. Пресичат желязната завеса, все още плътна и видима до болка. Очите им поглъщат жадно другия непознат и омагьосващ свят. Изключително е вълнуващо да видя себе си този спомен от преди 20 години. Наистина бяхме млади, но момента беше толкова вълнуващ, че сега просто го преживявам за втори път. И наистина много съм щастлива, че съпругът ми избра това място, което е, с което ние сме много силно емоционално свързани с твореца Георги Баев, с неговото семейство. И наистина съм много щастлива да видят и всички наши близки и приятели събрани днес тук. Мечтаете ли си за втора изложба от Париж вече днес, където също да бъдете героиня на портрети? Определено. Наистина ще бъде много вълнуващо, особено като виждам как и приятелите ни колко се радват и Джино колко е щастлив. Цялото ни семейство, наистина сме много развълнувани. Зала Георги Баев привнася своята духовна и артистична атмосфера на черно-белите парижки фотографии на Константинов с ретро-елегантен привкус. Снимките ни въртят в мелодиите на френските шансони, които са вечни и ни връщат назад в колелото на времето. Господин Баев, за първи път ли виждате фотографиите? Не, с него сме приятели от такива сигурно деца и съм бил на първа изложба някога. Даже той сега ми припомни, че май съм единственият тук, който е виждал първата изложба. Направете и имаме сравнение. Една работа от нея. Сравнение... Човека върви само напред, това мога да кажа. Нещата са много хубави, а пък Париж е място за настроение. И както Хемингуей е казал, там и от дома се живее щастливо, защото подпираме бара с чаша калвадос. Мястото е много подходящо, от баща ми 2 месеца беше в Париж. И също разбра това, което е казал Хемингуей, че мястото е много добро за живеене и за забавление. И аз съм бил в Париж, ама скоро. В центъра на Париж. Сега това сравнение с глобалния Париж. Сега ще ви направя сравнение. В центъра на Париж бели хора има ли вече, както няма такива в Лондон. Имах доста неприятни изживявания с различни имигранти и други такива, да гледаш така как поведението им е като на собственици на Франция. За Джино сме приятели от много години. Имам възможност така в непринудена атмосфера да съм ги виждал. Аз се гордея с тази изложба и с всичко това, което той прави. Той е човек, който има изключителен усет към красивото, към изящното. То се личи във всяка една негова снимка. Такъв е и във всички области, не само тук, за което се гордея и за което съм щастлив, че ми е приятел от 30 години и повече даже. Айде да не ги казваме точно колко са, но той има невероятно чувство. Точно това винаги ми е правило впечатление. Този усет към красотата, към естетиката, успял е много добре да лови атмосферата, времето и в всяка една снимка има така неговото отношение. То много точно се личи във всеки един детайл. Неминуема е носталгията по онова време, безвъзвратно отлетяло. Време на спокойните и безметежни години на Европа, които съпоставяме с това, което е днес. Тя пак е прекрасна и все по-враждебна, отчуждена, противопоставена и неясна. Но според мен емоцията е вече съвсем друга просто. Така го разбирам някак си така вътрешно.
След тази първа изложба, как се развиха нещата за вас през годините като фотограф? Аз си ползвам фотографията, защото аз се занимавам с реклама и я ползвам за мен. Никога не съм правил други изложби. Благодарение, че преди месеци сина ми ме потикна да стане, ги възстановихме работа и ги направихме и просто е ползвам фотографията като хоби за да стане. Не се изявявам с някакви други изложби, но за, беше ми просто тръпка да я направя наново, да я виждам така, както би трябвало да бъде една изложба. И пак повтарям, много ще се радвам хората да я харесат просто. Да, а, това, да, да, много ви благодаря. Добре, само Париж ли ще остане? Ще видим, дай Боже, някъде другаде друга просто да е. Но тази атмосфера, освен от Париж, аз мисля, че много трудно мога да я придобия някъде другаде просто. Да, Будин. Да, да. Париж днес. Да, да. Добре. Моля да. Ви, направете да. По същия начин. Да, даже просто едни мои близки приятели тогава ми казаха, вика, отиди ги направи от едната страна черно-бяло, от другата цветна, да видим кой е разликата. Наистина, може да стане. Да. Париж да, не изчерпаем. Не изчерпаем, така е, вярно е. Да. А фотографията? Необятна. За мен фотографията е необятна. И поне се интересувам и чета, вече започнаха пак, нали, се продават работи и за интериор, и за това. Защото, нали, живописа е едно фотографията, но тя си навлиза. Защото човек като кат фотография, винаги кат реклама фотография. Тя е винаги на линия. Това, което ние гледаме по списание, по вестници, по интернет, това не. Но има си хора, които се интересуват, нали, и това за мен черно-бялата. Да, за мен една фотография трябва да носи настроение. Една картина трябва да носи настроение. Да е фанат момента, да не е пипан. Нали, защото, сега знаете, 90% фотошоп обработва със всичко. Да. За мен това не е истинско. Истинското е просто, ето това нещо съм го видял тук. Това е Перла 6, една гробница. На една гробница фанал съм го в момента с карамфила, както си беше. И всякато е видна, просто се сещам За момента, който е бил врат. И само да посочите няколко от най-любимите си от тези фотографии. От най-любимите ми е тази и трябва да отидем от другата страна да ви покажа една, където е в Болонския лен с двама тогава граждани на Париж, които си пият сладко на една пейка. Просто това нещо, което просто така е направено, такъв момент е, че все едно, че направо може да ви се припие настроението. Да. Има 2-3, които съм ги тонирал. Те са истински такива есени, нали? Защото просто, въпреки че беше май месец, имаше такова още, се чувстваше есента, не беше си отишла. И все същия купнеш по Париж. Завръщане в бъдещето и пътуване към изгубеното. Усещане за принадлежност и безпомощност в едно. Галерията минават много изложби. Това е поредна фотографска, малко по-различна в случая, но изключително издържана. Резултат на едно пребиваване на Джино Константинов в Париж в една далечна 1990 година. Явно, че Париж още е в сърцето му, в душата и той за втори път показва тази изложба. Кои са ви любимите? То всичко тук представлява интерес, защото тематиката е разнообразна. Али, има така социални моменти, персонажи, има портрет, самата Айфелова кула по един оригинален начин ще е постигнал този размазан ефект, визуално действащ доста добре, така че не мога конкретно да се спра на... Всяка се носи своята и красота от съответното място, спомен и история. Думите на класиците по стените, приютили уловените мигове на Париж на Джино Константинов. Стотици години Париж е спасение, вдъхновение и мечта и това не се променя. Това никога няма как да се промени. И това е нашето утешение.